участваме в различни конкурси, като млади преводачи, получавали сме не веднъж национални дипломи по испански език. И сме били лауреати, наши ученици са били лауреати на националната олимпиада по испански език. Многократно ежегодно участваме в театъра на испански език и сега се надявам нашите ученици да бъдат интерпретация, празна интерпретация, поезна интерпретация и раперска, оригинална раперска реч. Когато аз най-често се състезавам, в рамките на 10 минути човек трябва да представи тяхното изложение над някакъв социален проблем и тяхното решение, свързано с проблема. Също така след това поезия интерпретация. В рамките на 7 минути човек трябва да вземе родини поеми и стихотворения, да ги свърже смисъл, да изгради една история през тях, да напише малък авторски текст в началото, да покаже как се свързва с самото произведение, просто същото нещо, просто не е стихотворна форма, ми просто до интерпретацията в рамките на 10 минути. Когато свърши учебния час, един глас обявява: уважаеми ученици, учители, учебния час завърши и тръгва музиката автоматично. На голямото междучасие вече, откакто свърши пандемията, имаме и предавания, които учениците правят. А когато наближи да започне учебния час, първо глас обявява: уважаеми ученици, учители, има 5 минути до началото. На монитора какво точно виждат в момента, както и да местят обекта в реално време. Статуя на Богородица с постамент. Долу ще видите плочета, в основните има параксис и магазин за стомани. Втората забележителност е тази кула, която има стълбичка, по която носи ключи най-горе.